Мисля, че е в голяма помощ наистина, тъй като е много важно в различните възрасти и особено в подрастваща възраст децата да бъдат учени независимо в различни отбори, да бъдат учени на една техника, която е най-добрата техника, както ще бъде на платформата. И всички деца да започват от равен старт, да са научени еднакво добре във всички елементи, да ги владеят, както също е много важно да владеят всеки елемент добре, защото дори по мое време се случваше много деца с времето да развиват повече един или два елемента, а във волейбола се играе с повече. И добър състезател се става с владеене да не са всички елементи, но поне 4-5 елемента почти до съвършенство. Много ще помага платформата и за треньорите, предполагам, също така и за изградени вече състезатели, тъй като ако изиграеш един матч, не се харесаш как си играл, винаги можеш да отвориш платформата, да провериш технически дали си изпълнил правилно посрещане или направили си точка от сервис, поглеждаш платформата, сверяваш твоето изпълнение с правилното и така мисля, че ще бъде много полезно. Определено аз мисля, че за достъпността няма как да не е достъпно, всеки ще го има на телефона си. Това, което се наблюдава в момента е много школи нямат и много деца заради училище и други ангажименти нямат всеки ден възможност да тренират. И ако тренират само 3-4 пъти в седмицата, през останалите дни ще могат отново да гледат волейбол на телефоните си, в което време преценят през деня. И по този начин постоянно да се представят елементите, да ги виждат, след това да ги изпълняват на следващата тренировка. Мисля, че е много полезно и много така продуктивно ще бъде. Много е важно, изключително при нас на времето не се получаваше, тъй като календара става много гъст, още в ранна възраст от 16-17 годишен, когато вече завършваш основно училище, трябва да кандидатстваш. Това обаче не означава, че не е възможно, винаги може да се съчетае. Малко по-трудно, но пък какво по-хубаво да се справиш с трудностите и от тях да станеш по-силен и да си много по-доволен. Всеки, който премине през някаква трудност, след това е много щастлив с това, че е постигнал нещо, което е сложно наистина, но наистина не е възможно. И е нещо много важно, тъй като кариерата на който и да е спортист не продължава вечно. В един момент всеки престава да играе в спорта, трябва да се ориентираш много по-рано. Дори да не е с цел развиване в някакъв бизнес или друга работа, поне с цел обогатяване, това да имаш повече знания винаги е в плюс. В волейбола, чрез волейбола научаваш много неща, но пък учейки, светът ти се отваря много повече. Помага, разбира се, много. Аз лично съм имала периоди, в които тренировката ми е помагала да преодолея някаква мъка или проблем, нещо, което за 2 часа и половина ти напълно забравяш, когато имаш нужда да забравиш, влизаш в залата и така толкова се концентрираш. Волейбол е доста сложен, много компонентен спорт и толкова до такава степен взема вниманието ти, че ти можеш да забравиш за някакви други, да речем, незначителни неща. Другото, което е, ако имаш по-сериозен проблем, имаш много хора, имаш поне 12 човека около теб, които стават като твое семейство, те са винаги до теб, усещаш една подкрепа, която човек, който не е спортист, не може да усети иначе. Пожелавам много успех и развитие в цяла Европа.